Това е централната емисия новини на телевизия Европа с мен Боряна Каменова. Здравейте, започваме с най-важното до момента. Какви бяха темите на консултативния съвет за национална сигурност при президента Радев? Наживо в новините. Повдигнаха обвинения срещу кмета на район Младост за подкуп в особено големи размери. Предвижда се създаването на единен контролен орган и електронно досие в системата на ТЕЛК. Преди около час приключи консултативният съвет за национална сигурност, свикан от държавния глава Румен Радев. В очакване сме на изявленията след съвет. Преди това да чуем подробностите от Петя Иларионова. Здравей, Петя! Здравейте, действително преди повече от 40 минути стана ясно, че консултативният съвет за национална сигурност, свикан от президента, е приключил. Това го разбрахме от един от участниците в съвета, именно лидерът на партия Воля Веселин Марешки. Според него остава единствено чисто редакционни промени в самия текст да бъдат направени, но както вече ви казах, повече от 40 минути чакаме участниците в консултативния съвет по национална сигурност да дойдат тук в тази зала и да кажат, всъщност само президента, да каже до какви заключения са достигнали участниците. А всъщност темата на консултативния съвет за национална сигурност беше за актуалните заплахи спрямо страната ни, предвид случващото се и в Сирия, както и модернизацията на армията ни. От Веселин Марешки знаем, че има консенсус относно модернизацията на въоръжените сили. Единствено разминаване е имало относно това в какъв срок да бъде направена тази модернизация. Разбира се, обсъждана е и ситуацията в Сирия предвид ескалацията на напрежението в последните седмици там, но според представената информация и от службите пред участниците в Консултативния съвет за национална сигурност, пряка заплаха за страната ни няма. Позицията на България относно ударите, химическото нападение в Сирия и след това последвалите удари от страна на западни държави не е била коментирана в рамките на консултативния съвет. Както казах и преди малко, тепърво очакваме да видим с какви точно препоръки ще излязат участниците в консултативния съвет за национална сигурност. Благодаря ти, Петя. В очакване сме да чуем изявленията след консултативния съвет при президента и да ги излъчим на живо. Главният прокурор Сотир Цацаров и шефът на новото антикорупционно звено Пламен Георгиев се засегнаха от критиките за ареста на кметицата на Младост Десислава Иванчева от страна на вицепремиера и външен министър Екатерина Захариева. Пред агенция Фокус Цацаров попита дали мнението на Захариева, че при ареста са прехвърлени границите, е позиция на целия кабинет. Всеки има право на позиция, както и на това да я изрази открито. Смущаващото в случая е, че думите, а точните думи бяха, прехвърлиха се границите, са изречени не от кой да е, а от вицепремиера, отговорен за съдебната реформа, и не къде да е, а на официален брифинг в Министерския съвет, непосредствено след приключване на редовното заседание на правителството, каза Цацаров. Шефът на антикорупционното звено Пламен Георгиев допълни пред Фокус, че това е бил единственият законов начин да се извърши акцията. Към момента официален коментар от кабинета по темата няма. А утре специализираният съд трябва да реши дали ще остави за постоянно в ареста кмета на столичния район Младост Десислава Иванчева и останалите двама задържани. От държавното обвинение заявиха за телевизия Европа, че тя е обвинена за подкуп в особено големи размери. Към момента тя е задържана за 72 часа. За това престъпление законът предвижда над 10 години затвор, както и конфискуване на имущество. Ръководителят на спецпрокуратурата Иван Гешев каза в телевизионно интервю, че са събрани достатъчно доказателства преди да се пристъпи към ареста на Иванчева. А адвокатите Иво Найденов и Людмил Рангелов определиха ареста като, цитирам, ненужно зрелищен. От БСП поискаха оставката на заместник-председателя на парламента Емил Христов.
Причината – вчерашният отказ на Христов да допусне в парламента представители на протестиращите хора с увреждания, които имаха среща с депутати от левицата. Те бяха облечени с тениски с надпис «Системата ни убива» и според народните представители от БСП, именно това е причина те да не влязат в парламент. По-рано днес Емил Христов се извини на хората в неравностойно положение, като обясни, че не е знаел, че те имат разрешение за влизане. БСП нападнаха и социалната политика на кабинет. От ГЕРБ пък репликираха, че социалистите разпространяват лъжи и манипулации. Случаят от сряда, при който част от протестиращите хора с увреждания не бяха допуснати в парламента, с нова развръзка. БСП поискаха оставката на заместник-председателя на Народното събрание Емил Христов. В началото на парламентарния ден самият Христов се изправи пред депутатите и обясни случилото се. Той поднесе и извинение към хората в неравностойно положение. Виждаме в медиите, че се спекулира, че виждате ли ГЕРБ и лично Емил Христов като председател в момента е недопуснал гражданите в залата на сградата на Народното събрание. Няма нищо вярно в това. За съжаление, на мен не ми беше дадена никаква възможност да се срещна и с началника на охраната, и с гражданите, които очакваха, и за съжаление ние ги разочаровахме. Извинявам се от тук. Моля за тишина на всички онези, които вчера видяха това неприятно лице. Извинявам се за изкривената и достигнала до тях невярна информация. Съжалявам, господин Христов, но вчерашната случка не е случайна грешка, а политическо поведение, което всяка година неколкократно изкарва различни групи хора на протест. Затова въпросът за оставката и господин Христов е единственият отговор на политик, който носи отговорност за провала в политиката на ГЕРБ. Ако не я подадете вие, ще искаме ние. В защита на Емил Христов застана председателя на парламентарната група на ГЕРБ Цветан Цветанов. Това, което направиха колегите от БСП за пореден път, да се заиграват със страховете на хората, да се заиграват с хора, които имат проблеми и хора, които са чути от изпълнителната власт, от законодателната власт. БСП нападнаха и социалната политика на кабинета. От ГЕРБ обаче определиха твърденията им като лъжа и манипулации. Те протестираха срещу системата, като твърдяха, системата ни убива. Това дори не беше протест срещу ГЕРБ. Това беше протест срещу всичко, което държавата не е свършила за хората в неравностойно положение. Защото ужасната статистика показва, че сериозна част от хората с увреждания няма да дочакат следващия парламент. За част от тях светът ще свърши преди да падне Бойко Борисов. С 162 милиона лева повече пари за хората с увреждания. Това, което беше казано от Светлана Ангелова, виждате, че близо 27 000 човека с увреждания, тази политика е достигнала до тях. Да, знаем, че тези проблеми са наслагвани с годините. Знаем, че тези проблеми стоят за решаване. Но не може да бъде на база конфронтация, на база популизъм. В сряда представители на част от протестиращите хора в неравностойно положение не успяха да влязат в парламента, където имаха среща с депутати от БСП. Според левицата, причината е, че те са били с тениски с надпис «Системата ни убива». От ГЕРБ пък ги атакуваха, че разиграват политически цирк. Мерки за повишаване на контрола, за да се спрат злоупотребите в системата на ТЕЛК, обсъдиха на среща вицепремиерът Красимир Каракачанов и национално представителни организации на хората с увреждания. Страните се обединиха около мнението, че трябва да се създаде единен национален орган за контрол в системата на ТЕЛК, както и да се въведе електронна социална карта, електронно досие и регистър. Целта е справяне с фалшивите ТЕЛКове, по-завишен контрол и административно улеснение на хората с увреждания. Мерки за защита на хората с увреждания, които имат действителна нужда от подкрепа и борба с онези, които представят фалшиви документи за ТЕЛК, обсъдиха от правителството и национално представени организации на хората с увреждания. Първото предложение, под което са обединени двете страни, е замяна на удостоверенията за ТЕЛК на хартиен носител с електронен документ, досие, здравна и социална карта. Ще бъде предложено и създаването на регистър на хората с увреждания. Да спреме в 21 век, да си играем с листове, които сгъваш, слагаш в джоба и използваш тогава, когато ти е изгодно, защото най-малкото, което е този лист, може да се загуби. С подобен електронен документ се удостоверява. Дали действително ти си действителен инвалид и имаш право да паркираш на мястото за инвалиди или нямаш. Представете си един човек без крака, какъв е смисъла
да го освидетелстваш всяка година или през няколко години. Да му губиш времето и да го тормозиш. И второ, да харчиш едни пари от бюджета, за да извършваш едни констатации накрая, които са ти ноторно известни. Като мярка за завишаване на контрола и справяне с фалшивите телкове, от правителството обмислят и предлагането на по-високи санкции за длъжностни лица, които издават документи с невярно съдържание. Предвижда се и обединяването на досега съществуващите 9 органа за вземането на такива решения в един единствен. Ще се създаде един национален орган, контрол на медицински комисии, които всъщност ще извършат контрол по цялата верига. За обща борба срещу злоупотребите с инвалидни пенсии се обявиха и представителите на хората с увреждания. Те още веднъж апелираха за оттегляне на подготвената реформа в медицинската експертиза и оценката на работоспособността. Трябва да бъде изтеглена. Заявяваме огромната си готовност и експертност да бъде преработена в посока на една комплексна оценка на индивидуалните нужди на всяко едно лице с увреждане. Новата концепция, която ще бъде изработена, да бъде национален документ, настояват още представителните организации на хората с увреждания. По този начин, независимо от възрастта на нуждаещите се, те ще получават социална подкрепа чрез интеграция в образователната и трудовата среда. БСП предложи намаляване на депутатските заплати и тяхното замразяване. В момента възнагражденията на народните представители са обвързани с средната работна заплата. Освен това, социалистите поискаха и премахване на депутатските ваканции, като остане единствено лятната през август. От ГЕРБ обвиниха социалистите в популизъм и припомниха, че именно БСП са премахнали мораториума върху депутатските заплати през 42-то Народно събрание. Против предложението се обяви и Веселин Марешки. Обединените патриоти казаха, че ще го обмислят. БСП внесоха предложение за намаляване на депутатските заплати с близо 500 лева. Социалистите настояват възнагражденията да не са увързани с средната работна заплата в страната и да останат непроменени до края на работата на това Народно събрание. БСП искат и намаляване на депутатските ваканции. От сегашните 3540 на 2976 лева, това е заплатата, с което е приключило предишното Народно събрание. Правим тази заплата фиксирана сума, която не се увеличава до края на парламента, колкото и да расте средната работна заплата за страната. Тази промяна ще се отрази на още 19 органа в страната. Това е, как да го кажа, политически и административен елит на страната. ГЕРБ упрекнаха социалистите в популизъм и припомниха, че именно те са премахнали мораториума върху депутатските заплати, който бе наложен от ГЕРБ по време на 41-то Народно събрание. Разберете, най-лошото е, когато наричаш всички, че са маскари и че са хрантутници. Защото аз мога да ви заявя категорично, че като народен представител не се чувствам като такъв. По-добре народният представител да получава заплата от българската държава, отколкото народният представител да го направиш хрантютник на някой икономически холдинг или определени икономически кръгове, които знаем, че БСП участваха в създаването на тази паралелна държава, за която говори Корнелия Нинова. Реакция по темата имаше и от останалите парламентарни групи. Говорим за гнусен пиар, безмислен пиар, който аз казвам самото БСП вътре в себе си не го подкрепя. Те знаят, че няма да стане това нещо и го правят само за да сега да се говори два дена за Корнелия Нинова. Аз преди всичко искам да честитя на госпожа Нинова, че след 4 мандата мисля като народен представител, след като 3 десетилетия партията е постоянен участник в Народното събрание и всъщност е създател на тези правила, са озрели до това, че тези правила трябва да се променят. По темата за намаляването на партийните субсидии, Корнелия Нинова каза, че това е друг проблем, който не бива да се смесва с този за депутатските заплати. А сега към инцидента от дербито с нощи, ранената полицайка продължава да се бори за зрението си. Припомням ви, жената беше ранена от хвърлена бомбичка. Тя се е намирала в един от входовете на стадиона заедно със свои колеги. Хвърлената бомбичка е счупила стъклото на вратата. Парчета от въпросното стъкло са попаднали в окото на полицайката. От болница ИСУ съобщиха за екипа ни, че към момента общото ѝ състояние е стабилно и няма опасност за живота ѝ. Общото ѝ състояние е стабилно, без непосредствена опасност за живота, но след беше направена операция, която продължи над 2 часа.
окото е стабилизирано. Надяваме се на това зрението да бъде запазено. То ще бъде намалено със сигурност. Предстоят още оперативни интервенции на окото и възстановяването ще продължи по информация на доцент Борислав Кичуков, началника на клиниката по очни болести към болниците, който извърши операцията между 4 и 6 месеца. Тоест, може ли да кажем, че към този момент няма непосредствена опасност за загуба на окото? За съжаление има, но имаме и надежда, че това няма да се получи. Има ли други сериозни наранявания, освен това? По лицето, но на фона на нараняването на окото, така се губи в момента. Стабилно е състоянието на патриарх Неофит, който вчера беше приет в столична болница. Негово светейшество бе хоспитализиран с симптоми, свързани с хронично заболяване. Той вече е изведен от критичното състояние, в което е постъпил в заведението и вече е в много добро общо състояние. Той има известни коморбидни заболявания, които са свързани и с възрастта. Резултат на което е направена първична оценка и преценено, че състоянието му има известна степен на критичност и заради това е преведено в най-високото ниво степен на лечение и диагностика, т.е. реанимация. При което екипите на реанимацията, включително и консултантите от неврологията, кардиологията и областта диагностика, осъществиха съответния план на изследване, предприятие терапевтично поведение, в резултат на което патриархът в момента е в критично състояние, т.е. възстановено е с съответните нарушения, които бяха вчера констатирани и днеска започва неговата активна рехабилитация, като на по-следващ етап ще се прецени дали трябва да се преведе отново в кардиологията или в неврологията в отделение с по-ниска степен на интензивност. Тоест той е изведен от реанимация, така ли? Не, той все още е в реанимация. Консилиума или колегите, които участват в неговия терапевтичен процес, ще вземат отношение по въпроса дали е уместно той да бъде преведен на по-лек интензивен режим на обгрижване. Разговаряли сте с него? Как се чувства той? Той се чувства добре, пък и реанимацията така се чувства добре, когато има Божи човек в реанимацията, защото в крайна сметка ние сме на водораздел между настоящо и отвъдното реанимацията и обикновено с Божията помощ обикновено правим чудеса. Новините продължават. Веществото, с което бяха отровени Сергей Скрипал и дъщеря му, е течно, заявиха от Лондон. Кралица Елизабет II посочи сина си Чарлз за наследник на короната. Препоръката на Европейската комисия за започване на присъединителни преговори е само началото. Пътят е дълъг и има нужда от още много работа. Това заяви в парламента в Скопие върховният представител на Европейския съюз за външната политика и сигурността Федерика Могерини. Интеграцията на Македония в Европейския съюз и НАТО е стратегическа цел за страната, каза от своя страна македонският премиер Зоран Заев. Пред македонските депутати Могерини добави, че за нея е чест да донесе добрата новина от Страсбург, че Европейската комисия е решила да препоръча на Европейския съвет да започне преговори за присъединяване на страната към Евросъюза. След Скопие Могерини ще посети и Черна гора, където ще се срещне с премиера Душко Маркович, а по-късно се очаква да пристигне и в Сърбия. Освен Македония, Европейската комисия оцени високо и Албания, за която също препоръча започване на присъединителни преговори с общността. Западните Балкани трябва да бъдат приобщени към Европа, така че да се позволи на младите хора да останат в региона и да просперират в него. Това каза премиерът Борисов по време на Европейска младежка конференция в София. В изказването си премиерът подчерта взаимовръзката между два от основните приоритета на българското председателство на Съвета на Европейския съюз – Западните Балкани и бъдещето на младите хора в Европа.
Пред младежи от България, Балканите и страните членки на Европейския съюз, премиерът Бойко Борисов отчерта основните приоритети и цели, които трябва да си поставят както младите хора, така и държавите от региона и общността. Той беше категоричен, че е необходима европейска интеграция на страните от Западните Балкани за бъдещ просперитет на младежите от региона. Западните Балкани трябва да бъдат приобщени там, където са и географски, и исторически, сиреч в Европа. Колкото и да има проблеми, трябва да вървим в тази посока. Защо? Защото младите, кадърните, квалифицираните хора от Балканите отиват в развитите европейски държави, остава по-застарялото население, което по-трудно се квалифицира, така конкурентоспособността на Балканите пада, демографската криза ни смазва и действително ще остане на задния двор. Борисов припомни, че първият приоритет на сегашния кабинет е бил реформа в образованието и връщане на децата, напуснали системата в класните стаи. Части от населението, аз съм сигурен, че това го има в цяла Европа, които изобщо не ходят на училище, не се подготвят, нямат квалификация. Това ги вади от пазара, от конкуренцията. Не могат да си намерят работа. И стават уязвими групи. Или за престъпления, или да насочваме социалните фондове изцяло към тях. Над 20 000 души, 20 000 деца тази година ние успяхме да вкараме повече в класните стаи в България. Като основни проблеми, на които трябва да се търси решение, Борисов очерта агресията сред децата и демографската криза. Той заяви, че чрез форуми като тези, проведени по-рано през деня, посветени на дигиталното обучение и новите технологии, младежите имат възможност не само да представят своите приоритети, но и да се включат активно в тези процеси. Германският канцлер Меркел прие в Берлин френския президент Макрон. Двамата лидери обсъдиха бъдещето на Европейския съюз и така наречената пътна карта за реформите, които трябва да бъдат предприети преди изборите за Европейски парламент до година. Макрон и Меркел се обединиха около идеята, че позициите трябва да бъдат изяснени и финализирани преди срещата на върха през юни. Германският канцлер за пореден път повтори желанието си за напредък в системата на Евросъюза за предоставяне на убежище. Макрон от своя страна добави, че общността ще излезе с позиция относно търговските отношения с САЩ, която ще бъде представена на президента Тръмп. Двамата потвърдиха ангажимента си към развиване на общ икономически и валутен съюз. Именно тази тема се смята за особено деликатна за Меркел заради критиката на управляващите от консервативния блок в Германия. От ХДС настояват Меркел да не прави отстъпки пред Макрон, особено по отношение на идеята му за общ бюджет на еврозоната. Визитата на Макрон идва ден след емоционалната реч на президента пред Европарламента в Страсбург, в която той очерта основните приоритети пред общността. Още по време на предизборната си кампания Макрон даде заявка, че застава начело на Франция с амбицията да прави големи реформи, а Германия ще бъде ключов партньор в провеждането им. И още от света. Веществото, с което бяха отровани Сергей Скрипал и дъщеря му Юлия, е било течно. Това заявиха от Лондон. Междувременно стана ясно, че ще бъдат необходими месеци за почистването на следите от нервно-паралитичното вещество. Нервно-паралитичното вещество, използвано за отравянето на двамата Скрипал, е било доставено в течна форма, заявиха британските власти. На служителите на околната среда пък ще им бъдат необходими месеци за почистването на посещаваните от бившия руски шпионин и дъщеря му места. За тяхна безопасност 190 специално обучени войници ще се включат в акцията по почистването на веществото Новичок. Междувременно от Организацията за забрана на химическите оръжия категорично отхвърлиха версията на Русия, че в британския град Солсбъри са открити следи и от второ нервно-паралитично вещество. Припомняме, че Великобритания и Западният свят твърдят, че от Москва стоят за отравянето на Сергей и Юлия Скрипал. От Русия обаче категорично отхвърлят това твърдение, като в събота външния министър Сергей Лавров заяви, че в проби са намерени следи от друго нервно-паралитично вещество, което е част от арсенала на Великобритания и Съединените щати. По повод това твърдение, генералният директор на Организацията за забрана на химическите оръжия обяви, че второто вещество се е съдържало само в контролна проба, която няма нищо общо с тези, взети от британския град Солсбъри. От своя страна, британският представител на ОСХО качестви твърденията на Русия като нарушение в Конвенцията за забрана на химическите оръжия.
От организацията потвърждават откритията на Лондон, а именно Сергей и Юлия Скрипал са отровени с веществото новичок, което единствено Русия е имала технологична възможност, опит и мотив да използва за нападението над бившия двоен агент и дъщеря му. Канадски дипломати и членове на семействата им от канадското посолство в Куба са показали признаци на неустановена все още болест, свързана с мозъчни увреждания, съобщават висши служители на канадското правителство. До установяване причините на болестта, посолството ще оттегли свои служители и ще работи в намален състав. Канада оттегля цели семейство от дипломатическия си корпус в Куба поради появата на симптоми на неизвестна болест, свързана с мозъчни увреждания, съобщиха висши служители на канадското правителство. Все още не са установени причините за заболяването, а симптомите са най-вече главоболие, повръщане и световъртеж. Първите оплаквания от неизвестното заболяване датират още от миналата година, като засегнатите са били преди всичко служители на канадското посолство в Куба или хора, имали досег с посолството. Водните и въздушните проби, взети от дипломатическия квартал в Куба, не са помогнали за установяване на произхода на болестта. Първоначално някои американски служители изказаха предположение, че мозъчните увреждания могат да са причинени от звукова атака, но канадски медицински специалисти заявиха, че това е малко вероятно. Държавният департамент на Съединените щати съобщи още през август миналата година, че американски граждани, имали досег с посолството на Съединените щати в Куба, са проявили същите болестни признаци. Кубинските официални лица обаче отричат Куба да е свързана по какъвто и да било начин с инцидентите и с заболяването. Американският президент Доналд Тръмп смята, че би било хубаво да се избавим от ядрените оръжия в Северна Корея, а при идеални условия в целия свят. Тръмп каза това по време на пресконференция с японския премиер Шиндзо Абе във Вашингтон. Двамата настояха, че трябва да бъде продължена политиката на максимален натиск спрямо Пхеньян. Близо месец преди дългоочакваната среща между американския президент Доналд Тръмп и севернокорейския лидер Ким Чен Ун, Тръмп изрази оптимизъм, но предупреди, че ще преустанови преговорите, ако не са конструктивни. По време на пресконференция във Вашингтон с японския премиер Шиндзо Абе, държавния глава подчерта нуждата от продължаване на политиката на максимален натиск спрямо Пхеньян. Нашата кампания на максимален натиск ще продължи, докато Северна Корея не се разоръжи ядрено. Уважаваме това, което правят, но трябва да постигнем целта си. Трябва да премахнем ядрените оръжия по възможност в целия свят. Твърда позиция за ИАБЕ. Само защото Северна Корея се съгласи на диалог, това не означава, че трябва да получава възнаграждение. Максималният натиск трябва да продължи. Ще настояваме за конкретни действия по отношение на ядреното разоръжаване. Тръмп потвърди слуховете, че директорът на ЦРУ и бъдещ държавен секретар Майк Помпео е бил на тайна среща с Ким. Диалогът е преминал много гладко, обяви Тръмп. Политическите анализатори имат своите опасения относно по-твърдата ръка на Помпео в сравнение с Рекс Тилърсън, който наскоро беше освободен от поста на първи дипломат на Съединените щати. Доналд Тръмп повтори, че крайната цел на преговорите с Севера е ядрено разоръжаване. Приемайки японския премиер Шиндзо Абе във Флорида, Тръмп заяви, че двете Кореи имат благословията му да преговарят за слагане на край на войната. С това той намекна, че на срещата между Ким Чен Ун и южнокорейския президент Мун Джей Ин може да се обсъди евентуален мирен договор, който да замени примирието, сложил край на военните действия на полуострова през 1953 година. Кралица Елизабет II откри срещата на върха на британската общност, като изрази надежда, че на сина й Чарлз ще бъде позволено да изпълнява нейната роля някой ден, предаде BBC. Кралицата, която в събота навършва 92 години, приветства лидери от 53 нации от британската общност в Бъкингамския дворец. Там в продължение на два дни ще бъдат обсъждани търговията, морската защита и справянето с киберпрестъпленията. В речта си при откриването кралица Елизабет II говори за изключителния път като ръководител на британската общност, който започва при нейния баща крал Джордж VI с Лондонската декларация от 1949 година. Мое съкровено желание е британската общност да продължи да дава стабилност и приемственост на бъдните поколения и един ден да реши, че принцът на Уелс може да върши тази важна работа, каза тя. Британската корона не е наследствена, но се очаква принц Чарлз да заеме поста, въпреки известни настроения сред ревностните републиканци.
Очаква се утре лидерите на страните от организацията да дискутират кой трябва да наследи кралица Елизабет на трона. До края остава да видите още. Фейсбук въвежда нови настройки на социалната мрежа за Европа. Големият бариерен риф е в опасност, ако не се спазва Парижкото споразумение. Създаване на нова европейска агенция в енергетиката обсъдиха на неформално заседание ресорните министри в София. В новата структура ще влязат всички държавни регулатори на страните от Европейския съюз. Това обяви енергийният министър Теменужка Петкова след неформалното заседание на министрите на енергетиката, което се проведе в НДК. До края на европредседателството България си поставя за цел да приключи три важни досиета от законодателния пакет «Чиста енергия за всички европейци». Става дума за директивите, свързани с енергийната ефективност и възобновяемите енергийни източници и регламентът за управление на енергийния съюз. Законодателният пакет «Чиста Европа за всички европейци» дава насоки да бъде извършен преходът към нисковъглеродна икономика. Затова е необходимо бързото му приемане от Европарламента, смята Петкова. Получихме яснота по отношение на позициите на държавите членки, по отношение на три много важни досиета. Това е регламентът за управление, това е директивата за енергийна ефективност и директивата за възобновяеми енергийни източници. Наред с това бяха обсъдени съществени елементи, свързани с изменение на регламента за създаване на агенция за сътрудничество между регулаторите на енергия в рамките на Европейския съюз. Ние сме си поставили амбициозната цел в рамките на българското председателство да приключим тези три изключително важни досиета от пакета «Чиста енергия за всички европейци». Наред с това сме си поставили и друга амбициозна цел, а именно да постигнем общ подход по отношение на досието, свързано с дейността на регулаторите на енергия в рамките на Европейския съюз. 16 европейски страни, сред които и България, ще участват в предприятие за създаването на суперкомпютър, който да подпомогне развитието на медицината, сигурността и транспорта. Това стана ясно по време на форум за дигитализацията, в който взеха участие българският еврокомисар Мария Габриел и премиерът Борисов. Целта е Европа да се върне на челните места на световната класация сред създателите на машини с най-високи показатели в обработката на данни. Към днешна дата Европа остава извън челната десетка в световен мащаб на създателите на най-мощните суперкомпютри. Първенци в изобретяването на такива машини са САЩ и Китай. 16 страни на Стария континент обаче са готови да променят това, обединявайки сили в общ център, който да разработи така наречената HPC машина – компютърен модел с най-високи показатели и скорост, достигащи капацитета на човешкия мозък. Това стана ясно по време на форум за дигитализацията в София, в който взеха участие българският еврокомисар Мария Габриел и премиерът Бойко Борисов. Целта на проекта на Европейската комисия е постигане на развитие в сфери като медицината, сигурността и транспорта. Днес ние искаме по-бързо да бъдат разработвани лекарства, за да се търсят такива срещу рак, срещу диабет, срещу автоимунни заболявания. Искаме сигурност по пътищата, да бъдат предсказвани максимално бързо и с най-голяма точност метеорологичните условия. Искаме криптирани комуникации. Искаме по-голяма резистентност на държавите, членки, институциите и Европа спрямо кибератаките. Това нещо може да се случи с суперкомпютрите. Амбицията на държавите, участващи в проекта, е до 2023 година Европа да има два суперкомпютъра. За целта ще бъде вложен финансов ресурс от 1 милиард евро. 486 милиона от средствата ще бъдат предоставени от Европейската комисия, а останалите от страните членки. Премиерът Бойко Борисов подчерта, че България е сред страните с най-големи традиции и потенциал в сферата на технологиите. И с наша помощ Европа може да се върне на четвърто място в класацията за създаване на най-мощните суперкомпютри в света. Докато в Китай или в Штатите или в Япония инвестираха в супер машини и компютри, ние тепърва правихме пречиствателни станции, подменяхме ЖП линиите или за първи път строяхме магистрали. В тази сфера със своите традиции, защото виждате от Джон Атанасов,
до десетките български деца, които печелят и се връщат от олимпиади в света по математика, физика, с златните медали, имаме огромен потенциал. Развитието на високи технологии е важно и заради нуждата от по-голяма сигурност на личните данни от кибератаки, допълни още премиерът Борисов. През май България ще предложи като част от следващата многогодишна финансова рамка амбициозна цифрова програма за Европейския съюз, обяви още еврокомисарят Мария Габриел. Тя ще е насочена именно към високопроизводителните изчислителни технологии с приоритети като изкуствения интелект, киберсигурността, цифровизиране на публичните услуги и развитие на цифровите умения. Фейсбук въвежда нови настройки на социалната мрежа за Европа. Очаква се те да влязат в сила още тази седмица. Потребителите ще имат свободата да избират какви лични данни да предоставят и дали да ползват настройки като лицево разпознаване. Всеки от потребителите на социалната мрежа ще може да решава дали да използва опции като лицево разпознаване, дали да разреши персонализирана реклама. Използващите социалната мрежа ще бъдат питани и дали позволяват на Facebook да използват данни от приложения и различни сайтове. Това са част от новите настройки, които Facebook въвежда за Европа. Очаква се да влязат в сила през седмицата. Междувременно Европейският парламент настоя и за изслушване на генералния директор на социалната мрежа Марк Зукърбърг. Евродепутатите поискаха той да се яви лично, за да даде обяснение за с изтичането на лични данни. Председателят на Европарламента Антонио Таяни изпрати писмо до Зукърбърг да отхвърли предложението на създателя на социалната мрежа да се яви негов заместник. Аргументът близо 3 милиона граждани, засегнати от скандала, заслужават лично и пълно обяснение от самия него. Депутатите настояват още Марк Зукърбърг да обясни как Фейсбук използва личните данни на потребителите си и какви промени ще бъдат въведени, за да бъде социалната мрежа съобразена с изискванията на общия регламент на Европейския съюз за защита на личните данни. Припомняме, че той ще влезе в сила на 25 май тази година, а целта му е да даде на потребителите по-голям контрол върху личните им данни и информация как да ги защитят. Ще бъдат въведени тежки санкции за компании, които нарушават правилата на регламента. Припомняме още, че миналата седмица пред Конгреса в Съединените щати Зукърбърг обясни, че нововъведените по-строги правила за защита на личните данни в Европейския съюз. На вечерието на тридневната визита на френския президент Макрон в щатите, австралийски учени предупредиха, че големият бариерен риф е в опасност, ако страните не спазват Парижкото споразумение. Именно климатът е сред основните въпроси, които Макрон ще постави пред Тръмп. В средата на миналата година републиканецът обяви, че оттегля щатите от споразумението. В навечерието на тридневната визита на френския президент Еммануел Макрон в Съединените щати, австралийски учени предупредиха, че големият бариерен риф е в опасност, ако страните не спазват Парижкото споразумение. Именно климатът е сред основните въпроси, които Макрон ще постави пред американския си колега Доналд Тръмп. В средата на миналата година републиканецът обяви, че оттегля страната си от споразумението. Според документа, подписан през 2015 година във френската столица, страните се задължават да не позволят покачване на температура на Земята с 2 градуса. Именно по-топлата вода стои зад така нареченото избелване на коралите в големия бариерен риф. През 2016 година близо една трета от животните загинаха. Две неща могат да се случат, когато корал избелее. Първо, може да възвърне цвета си, ако температурите спаднат. Ако избелването е сериозно, какъвто беше случаят при тези 700 км на север, тогава голям брой от коралите ще загинат. В това проучване ние установихме, че всеки трети корал е умрял при избелването от 2016. Според Хюс обаче, рифът може да бъде спасен с общи усилия. Прибързано е да се откажем от рифа, но нашето проучване показва, че промените в климата са сериозен проблем тук и сега. Животинските видове са се променили драматично само за последните 2 години. Затова как ще оцелее рифа през следващите десетилетия зависи от това дали Австралия и другите държави могат да спазят целите на споразумението. По време на речта си пред Европейския парламент във вторник Еммануел Макрон поиска нова фаза по отношение на прилагането на Парижкото споразумение за климата. Една от идеите, които той спомена, е нов общоевропейски въглероден данък. Въпреки това обаче всички са съгласни, че без подкрепата на Съединените щати всякакви опити да се борим с климатичните промени ще останат на празни. Луксозният лайнер Кралица Елизабет II отново отплава в открити води. Корабът е реновиран в Дубай и вече очаква първите си пасажери. Емирството закупи круизния кораб преди десетина години за внушителната сума от 100 милиона долара. Гостите могат да се насладят на първокласни условия за пътешествие в океана.
театър, басейни, ресторанти и бална зала са само малка част от екстрите на кораба. Сега към изявленията, които ви обещахме да излъчим наживо след Консултативния съвет за национална сигурност. Уважаеми дами и господа, днес проведохме консултативен съвет за национална сигурност на тема «Актуални рискови заплахи за националната сигурност на Република България, състояние на въоръжените сили, необходими мерки». Както виждате, тази тема е почти същата като консултативният съвет преди една година. За тази една година какви са промените? Армията намаля с близо 1000 човека. Старата техника остаря с още една година, а нова не бе придобита. Обстановката около нас не стана по-спокойна. Затова искам да благодаря на членовете на Консултативния съвет за активното участие и за конструктивните дебати днес. Консултативният съвет за национална сигурност обсъди актуалните рискови заплахи за националната сигурност на Република България, състоянието на въоръжените ни сили и необходимите мерки за укрепване на отбранителните способности. Членовете на съвета се обединиха около позицията, че съществените промени в геополитическата среда, отличаващи се с особена динамика в последно време, изправят националната сигурност на Република България пред нови предизвикателства. Актуалната външна среда на сигурност е особено динамична и се характеризира с геополитически промени, предизвикателства пред международния правов ред, засилване ролята на недържавни субекти с помощта на нови и деструктивни технологии, хибридни действия и кибератаки, демографски и климатични промени, нарастващ недостиг на ресурси, които са в основата на вътрешни и международни конфликти и миграционни потоци. Неразрешените кризи с геополитическа значимост, процесите на дестабилизация в Черноморския регион и източното Средиземноморие, нарастващата геополитическа конкуренция в региона на Западните Балкани, международният тероризъм, миграционният натиск, конфликтите в Близкия изток и Азия, продължават да излагат на риск националната ни сигурност, сигурността в целия регион, а и в евроатлантическата зона като цяло. Развиват се паралелни процеси на съперничество и сътрудничество. Разгледани бяха и тенденциите в областта на превъоръжаването и модернизацията на въоръжените сили на страните в региона. Същите заделят значителни финансови средства за осигуряване на програмите за превъоръжаване и модернизация на армиите си, като същите са в процес на ускорено изпълнение. В рамките на заседанието бе анализирано състоянието на въоръжените сили на Република България и способността им за изпълнение на поставени задачи по мисия отбрана. Констатирано бе, че българската армия изпълнява част от задачите си по посочената мисия в ограничен обем, основно поради некомплектован с личен състав и устаряла бойна техника. Не е овладян напълно процес. Видяхте част от изявлението на президента Румен Радев след проведения консултативен съвет за национална сигурност. Подробностите и обобщена информация в следващите ни емисии. Приятна вечер, така се разделяме.